Здравейте, скъпи приятели, с въпросите, които сте изпратили на нашата електронна поща. Сега ще се спра на един, който е в имейла на Ангел Иванов и касае домакинските такси. Каква е домакинската такса, да се проведе кръг от състезания от Формула 1? Значи, домакинските такси са различни на различните трасета, на различните състезания. Договореностите, които са постигнати в последните години с Бърни Еклстън, наистина се различават драматично, но все пак средната такса, приблизително която плаща един домакин на състезание в Европа и в Близкия изток, Турция беше толкова, е около 18 милиона долара на надпревара, като Бърни естествено се стремеше да увеличи тази такса на около 20 милиона, турците пък се опитваха да свалят на 15 милиона. Знаете, че там състезанието, преговорите пропаднаха, не се развиха в позитивна посока. В същото време, примерно, състезанието в Бахрейн плати едни допълнителни 4 милиона преди няколко години, като и без друго там таксата за домакинство още по-висока. Само и само състезанието да бъде изместено на първа позиция в календара на първенството. Така че таксите са различни. Знаете колко години се спори за домакинските такси на Монца, на Силвърстон, тъй като пък това са утвърдени състезания, които привличат страшно много публика, важни са за спорта. Техните такси бяха под тези, примерно, 15 милиона долара, които плащаха останалите, но постепенно и те започнаха да се покачват. Единствената надпревара, която не плаща домакинска такса, е Гран-при на Монако, като там и условията за изплащането на парите от телевизионните права са много различни. Изобщо това е отделно състезание от всички останали. Но това е част от историята на Формула 1 и самата организация на състезанието е толкова скъпа, че една допълнителна такса наистина не би била редна да бъде заплащана от княжеството, което изгражда абсолютно самостоятелно цялата инфраструктура на трасето с всички мантинели и мрежи и така нататък и така нататък. Разходите са гигантски, плюс наймането на полиция от Франция, плюс охраната, плюс всичко останало, така че Монако наистина има много-много специално място в Формула 1 и в това отношение. Това е състезание, което не плаща домакинска такса. Какво ще се случи в бъдеще сега с промяната на управлението на спорта? Предстои да видим дали тези такси ще се намалят, за да могат да паднат и цените на билетите и изобщо да има някаква обща промяна в спорта. Всички тези неща ще наблюдаваме в близко бъдеще. Благодаря за вниманието. Ще бъдем отново заедно скоро.